Доста хора, включвам се, защото ще разследваме мистериозната кофа, за която ви говорих вчера. Вече сме пак на вашето познато място на полянка, където имам деца и футбол всеки път света неделя. Мистериозната кофа е там някъде, но не се вижда. Се приближаваме, нали? Приближаваме се лека по лекичка. Се приближаваме нещо като телефон. Нещо като телефон. Може да съм слаб, не знам. Може да съм слаб просто или... просто... Може наистина е било телефон. Съм да няма няколко поболечи вътре, че не стръхна. Здравей! Това ще видим ако ще правиме. Търсим тако. Кофата ще спре видеото, защото чисто там не ви се снима много. Не ми се снима много, но... Не, шега се, как е? Аз вчера ви обещах, че следващото видео ще разследваме кофата. А вчерашното видео, ако сте гледали, отивайте веднага да го гледате, да видите какво се случи. Защото ми подгони един наркоман. Просто беше много страшно. Наистина много яко беше новото видео. Според мен де. Може, ако не ви харесва, палец надолу. Ако не ви харесва, палец нагоре. И ако това видео ви хареса, искам да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала с камбанката, да пишете коментар под видеото. Кажете, че не ви лъжа, кажете, че не ви лъжа. В момента сега да наближавам, ето я кофата. What? Хора, тази кофа не беше толкова пълна. Тя се вижда без проблеми тази кофа. В смисъл, вижте я. Аз съм тук сега. Но вижте, тази кофа не беше така. Аз сега ще ви вдигна. Как се вижда кофата? Тя не е тук. Ето хора, навеждам ви и каквото стане, живи здрави. След това е така. Не знам какво се вижда, сега надявам, че се е видяло се нещо. Сега ще отивам от другата страна. Наистина много се надявам да се видя. Тук виждам някакви кенчета, цигари, микати. Нали, вече минато 2 минути. Много е малко, искам да разследвам още нещо. Може би днес ще има 2 видеа в този канал. Може да има 2, защото ми се снима. Искам да разследвам някакви мистериозни легенди, сгради. Да, не мисля, че се е видяло вече достатъчно. Хора, някакво е в тази кофа вече. И си надолу има някакви цигари от хора, които са пушили. Друга няма да не пушете. Това е много най-вредното нещо, което сте правили. Цигарите. Хора, сега ние ще се безем от тази кофа. Да дадам някаква боболечка от тази кофа. Защото не май страх от боболечки. И сега отиваме на някъде и просто ще се включа, когато измисля нещо, къде да отидем майде. После. Добре хора, мислих 5-10 минути и можах нищо да измисля. Нищо не можа да измисля, затова просто ще ви разкажа един сън, който сънувах. Беше много забавен. Дори не знам какъв беше, страшно забавен. Аз пак страшно. Добре, как да го кажа? Един сън, който до някъде беше страшно, до някъде беше и забавен. Малко забавно, може да не е забавен, малко е страшничък. Просто вие ще прецените долу в коментарите какъв е съня. Сега, преди да ви разкажа историята, трябва да отидем да седнем някъде, обаче не мога да се сета. Аз това да сета, не мога да ви кажа по-точно къде. Не мога да си намеря местенце. Според мен е тук някъде ще е най-добре. Ей тук. Така е перфектно. Не се надявам, че ще ме видите. Добре де, ако поне така някакси. Ако се надявам, че ме виждате, малко да поскъсаме тази това, че мога да наистина. Така и тук да скъсам. Да се надяваме, че
се вижда повече тревата, отколкото съм на някакво затворено място. Няма да е тук. Добре, ще се включи, когато си намеря направо място. Еми хора, не беше най-доброто място, но го облегнах просто на един камък между две дървета. Просто го намерих. И сега ще започнем с историята. С съня, който аз сънувах. Охай, чайте за малко, че... Чакай. Да, така. Почваме. Значи един път с два мои приятеля, бяхме в една сграда. Хора, чакайте. Хора, наистина много се извинявам. Обаче все някакви деца идват тук да ми пречат. Някакви деца ми пречат, вече почва. Значи седим един път с мои два приятеля в една сграда. Единият ми приятел, не знам в това сграда беше, хотел или не знам какво беше. Просто един от приятелите ми, който се казваше Дечо, просто припадна. И с моят приятел, другия да се казва Давид, просто се качихме горе на 40-ти етаж. Сградата беше, сградата беше 50, ние бяхме на 49-ти етаж, където беше лекарят. Отидохме там, прегледаха Дечо, по едно време се събуди и ние с Дечо и Давид се държахме буквално така се държахме, вижте така. Така се държахме, което беше много гадно, нямаше пот под нас. Беше ужасно гадно. И тогава Дечо се събуди и след това се държахме там. За малко почваме да се изпускаме, но ние се скачахме и се такова сващахме. И отидохме на 49-ти етаж. След което, той кратък беше съня, след което Дечо лекарката го прегледа, направи му изследвания там, що е припаднал, такива други простоти, да, сещате се. И след това слизаме надолу и пак идва асансьор, обаче го чакаме вече 10 минути, докато дойде на 49-ти етаж. Много е бавен този асансьор. Идва и се качваме, хващаме се пак. И то по някакъв начин с 100-120 км дава надолу, даже може 140 км надолу. И ние буквално препускахме толкова бързо надолу. И просто паднахме и приключих. И тук ма събудих. Аз събудих сам. Та накратко това беше съня. Ако ви харесал, не знам, пишете коментар. Това беше видеото от мене. Чао и да ни забравя, абонирайте за канала, оставете лайк на видеото и пишете коментар с камбанката. Така че, от две ви оставя. Чао и до нови срещи.